Отидох да гледам залеза и съвсем случайно имах трипод в себе си и достатъчно батерия на телефона, което доведе до кадри от типа на какво ще стане, ако си оставя телефона тук и дотичам до отсрещната полянка. А късметчето ми в Костар ме нацели право в десятката, както обикновено, и ме замисли. Та комбинацията от двете доведе до това. Животът изисква да имаш идентичност. Всеки ден си някой. Глас, навик, реакция. Начин, по който влизаш в стаята, начин, по който мълчиш. И това е нужно. Светът се държи върху тези форми. Разпознаваме се през тях. Уверена, търсеща, подкрепяща, тиха, щастлива, ядосана, сериозна. Сменяш лица без да забележиш. По навик. Но нито едно от тях не е всичко, което си. Това са очертания. Движения. Навици, които са се повтаряли достатъчно дълго, за да изглеждат като истината. Маска, оформена от време, от избори, от истории. А зад нея тихо. Нещо гледа. Мислите идват, емоциите минават, ролите се сменят. То остава. Ти си това. И забравяш. Забравяш и започваш да вярваш, че трябва винаги да си нещо. Успешна, харесвана, стабилна, такава, онакава. И става тясно. Не защото не си достатъчна, а защото си се свила в нещо, което не побира всичко, което си. А ти не си форма, ти си движение. Можеш да се променяш, можеш да се разширяваш, да се връщаш, да започваш, да си тръгваш, можеш да противоречиш на себе си от вчера. Ролята не е договор. Когато я приемем за истина, всяка грешка тежи. Но когато си спомним, омеква. Какво ако несигурността не е грешка, а самото пространство, в което се създава животът? Какво ако няма една правилна линия, която трябва да следваш, а по-скоро път, който се появява, докато вървиш по него? Може би проблемът никога не е бил, че не знаеш, а че си вярвала, че трябва да знаеш вече. Толкова често се стараеш да бъдеш това, което се очаква от теб. Или това, което вече си била. И не остава място за нещо ново. А може би дори не ти трябва ново. А повече ти. Нещо, което вече е там, но не си му дала пространство. Ако това е животът ти, като сцена, как би се движила в него?
Как би го изиграла, ако не се опитваш да угодиш на всички?